Печалби от хазартни игри, които са над 5000 лева, вече ще се декларират пред данъчните, въпреки че ще остават необлагаеми. При плащането на данъка се предвижда и да се закръгляват сумите в полза на данъкоплатеца, за да спестят разходи на администрацията. Това предвиждат промени в Закона за данъците върху доходите на физическите лица. Ако бъдат одобрени от парламента, те ще влязат в сила от 1 януари 2012 година. От Министерството на финансите предвиждат необлагаеми да станат не само печалбите от сделки с акции и облигации, а също и тези с деривати, като фючърси, опции и други. С промените се въвежда и ограничение за данъчното облекчение при рано деклариране на доходите или декларирането им по електронен път. След приемането на закона, за да се ползва отстъпката, данъкът не само трябва да бъде деклариран, но и платен до 30 април. Отменя се изискването хора, които са сменяли работата си, да подават данъчна декларация, ако нямат доходи извън тези по трудов договор. Има промени и при доходите от наеми на площи, които са собственост на повече от едно лице. До сега трябваше да се издават служебни бележки на всеки един от собствениците, докато от сега нататък наемателят ще им превежда сумите с 10% по-малко, като по този начин те автоматично ще попадат в хазната, като отпадне задължението на собствениците да ги декларират. От Министерството допълних още, че от сега нататък ще важи правилото за кръгляване към всеки лев, което винаги ще е в полза на данъкоплатеца.